И сега при мен в студиото е Иван Тренев. Добър ден. Добре дошли, господин Тренев, наш колега журналист и преподавател. Когато говорихме по телефона в предварителния разговор, вие казахте, че много настоявате да проведем един разговор, който да отговори на въпроса кои сме ние. Но в един разговор едва ли може да се случи това? На фона на всичко, което се случва в държавата, наистина, по-често трябва да се го задаваме този въпрос и затова ви поканих. Благодаря сърдечно и поради това и аз искам да поговорим, да сложим една нотка за българите, да вдъхнем малко надежда и упование. И разбира се, борбеност. Защото на този фон, на това, което се случва, цялата безпаричие на държавата, виждате тази водна криза, изкуствена или не, и изобщо цялата ни геополитика винаги е на грешната страна, според мен. Ние трябва обаче, за да предотвратим всичко това нещо, което се случва, и нашите управници, защото и те трябва да се учат, аз смятам, че ние трябва да знаем първо кои сме ние. Още в древността нашите прадеди, българи, са ни завещали едно... Завещали са ни едно много важно нещо, да опознаем кои сме ние. Познавайки сами себе си кои сме ние, ние можем да продължим напред, да се усъвършенстваме и да усъвършенстваме нашата земя. Ето това е, мисля, че Калоян, ако не се лъжа, не съм сигурен. От гравюрата. Просто това показва откъде идваме. Откъде идваме. Да. Разбира се, много по-рано от Калоян. И както казват древните мъдреци, политиката е съвременна история. Ние трябва да знаем, че всъщност българите са създателите на първата държавно управление в света. Ние институционализираме първи християнството. Такива писмени източници има още от октомври месец 2137 година преди Христа. И още от бронзовата епоха, 3500 години преди Христа, на територията на днешна Румъния, на територията на днешна Грузия, на територията на днешния Киев, Украина и на Армения са били българи. И тук първи, единствен, който прави дълбоко проучване, забравен от българите в момента, това е Георги Раковски. Георги Раковски, който ние го знаем като един войвода или революционер. И само Легия Раковски. Легия Раковски. Да, или пък за софиянците повече е известно улица Раковски. Да. За съжаление. Но движейки се по тази улица, едва ли много хора се запитват защо носи името на този човек и защо една от централните улици на столицата е кръстена на негово име. Точно така. Аз мисля, че ние, че като ли само в България забравяме така последно време нашите герои, защото Раковски е много известен в Европа, в една марсилска библиотека, където той е работил повече от 3 години и е превеждал едни от най-значимите по това време и преди това френски автори, и индийски също. И марсилската власт го е почитала, включително в френски вестници той издава свои публикации за българската история. И настоява българите да бъдат признати като център на Балканите. Той първи осъзнава в България. Не Бугуриди, не Паиси, не който и да е, не дори доктор Богоров. Не, Раковски, ето го, вижте го. Той е абсолютно завършен политик, дипломат, журналист. Той е журналист, издава вестници. Да. Не само журналист, той е юрист, говори 10 езика перфектно, включително санскрит. Това е публицистичната му страна, една непозната част. Абсолютно от неговия непозната. Живот. Да. Абсолютно непозната и затова исках да кажа няколко думи за Раковски, защото той първи извлича истината за това, кои сме ние. Защото той се занимава с етнографията, с лингвистика се занимава, с български език. И той показва на българите тогава и сега. Разбира се, Ботев е негов наследник и той продължава истинската българска история и се занимава с нея. Показва на цяла Европа тогава, включително на Мацини, на Гарибалди и на индийци, на индусите. Той показва кои сме ние. А кои сме ние всъщност? Аз защо ви го казвам това нещо? Защото отново излезнаха някакви така псевдо... писатели, които и от българска страна, сега не искам да споменавам имена, и от чужда страна, как едва ли не Румъния,
като държава и Гърция са били винаги съществували, са съществували, а пък България била завзела част от тези територии и после, благодарение на това, че са се възстановили като държава, те са си възвърнали част от тази държава. Не, това не е вярно. И Раковски го доказва в своите списания и книги, една от които е Българска старина. Нека да я прочитат българите. Това е първия огромен мащабен труд за произход на българите. И защо аз искам да кажа някои думи за Румъния? Румъния всъщност... Не, аз само понеже споменахте за много публикации на Раковски, преди известно време бях прочел нещо, което така клони малко към жълтата част, как се бил оженил за една туркиня, за да обере баща й. Така, благодаря това, за въпроса. Това знаете ли го? Да, знам го, да. Мустафа Бей. Мустафа Бей и Раковски са масони първо преди това, трябва да го кажем, и то много висока степен. По масонска линия те се запознават, бил е много богат Мустафа Бей, а Раковски е търсил през това време пари за финансиране на революцията и на просвещението в България. Той живее над 2 месеца в сараите на Мустафа Бей, дори включително влиза в джамия. Но той не се оженва за неговата дъщеря, избягва. Включително за една гъркиня, за българка и англичанки има. Но това не е най-важното за Раковски. Той никога не е държал на така наречения личен живот на първа страна. Напротив, той е използвал точно това нещо, за да може чрез него той да може да се изкачи на още по-горно стъпало и да може да работи само единствено за България. Това, което е писал, са едни от така сериозните години на българския печат. Той българския печат, да, ако аз мога да кажа, че българския печат започва сериозно с Раковски. Да. И завършва сериозно с доизграждането на Ботев, на Ботевия печат. Раковски се вълнува и много остро застава против това, че след Кримската война в Румъния изконното българско население, трансилванските българи и влахи, защото влах на ватикански, от Ватикана, влах означава българин. Така са ни наричали ватиканците. Това е истина, може да се провери. Да. Раковски застава абсолютно против тогавашното управление на Руската империя и на англичани, французи, италианци и също така Османската империя. След Кримската война 1853-56 година, когато Русия все пак не успява да спечели така на север от Дунав тази влашка територия, така наречените две дунавски княжества, български на асеневци, останали от асеневци българи там живеели. Французите, френски император Наполеон III, успява да прокара една своя политика. Каква е политиката на Наполеон III? Много просто. Той иска да направи Румъния сателит. И я прави. През 1861 година, когато той завзема властта над Румъния и събира двете княжества и ги прави Романия или Румъния, както сега му казваме, да, причислявайки към романските племена, той унищожава над 40 000 български думи. До началото на 20 век в българските черкви, православни и румънските, се е говорило и писало на български език. До 1161 година латинизацията, латинските думи в български език в Румъния са били само 18%. След 1161 година се преминава през едно сито и се вкарват френски, испански, италиански думи. Не само това, промива се българската история. И тогава се вкарва тази нова нация, която, разбира се, подкрепена от английската империя и от турската империя, османската империя, защото те пък вкарват през 17 век двама така гръцки наместници, които са князе, и те прокарват така политика от Влахия или от Дунав, от Румъния, през България и Константинопол, политика, с която да възстановят източната Римска империя или така наречената Византия, да, за която след малко ще спомена. Също несъществуваща. Но в течение на годините, тъй като България е била отслабнала като империя, това се наслагва.
Благодарение на и на Екатерина Велика, която с един граф Потьомкин, да, руски граф, княз Римски, както се нарича, успяват през 17 век да съставят така наречената гръцка държава. Да. Да. Добре, аз много бих искал, ако има българи, да се обадат в момента и да коментираме тези неща, защото това е много важно за нас, българите. Затова не искам да бъдем разделени с румънци и гърци, да не бъдем, защото има и една така лека омраза, наблюдавам между понякога, между част от анализаторите, че румънците били такива, били пък гърците. Не, изконното румънско население са българи и досега. И те го знаят. Добре, ние тогава задаваме въпроса и на зрителите. Кои сме ние всъщност? Ами, кои сме ние? Да, нека зрителите да опознаят себе си, за да можем да вървим напред. Да. Защото без просвещението и без това да знаем кои сме и да се обичаме, аз примерно съм горд българин. И наистина съм горд, имам високо самочувствие, защото знам кой съм. Аз съм наследник на най-старата първа цивилизация тук, българската. Тя е, и това е описано в много редица книги. Знаете ли, колкото повече се борим да научим истината за човечеството, толкова повече всъщност стигаме пак до Балканите и изначале, че от нашите прадеди произлиза всичко тук. Ако позволите да цитирам Франсуа Митеран, да, или пък Лоран Сигълбъргър. Напоследък стана популярна тази негова мисъл. Не, да, само него, и Лоран, да, Сигълбъргър. Да. Или пък Лихачов, Дмитрий Лихачов. Той е така... Член на различни по света, и на английската, и на сръбската, и на българската академия на науките. Българофил е той. Абсолютно, да, българофил. И те казват, началото на човечеството произлиза от българите. От нас, българите, уважаеми дами и зрители, а сега развяваме чужди знамена и флагове. Добре. Да чуем какво мислят, да, зрителите. Добър ден! Здравейте, господин Колев. Здравейте! И привет на вашия гост Шапки долу. Аз ви благодаря, че бях ви помолила за този човек да го поканите. Аз го следя отдавна и при един друг ваш колега. Оттам тръгнаха най-вече неговите изяви. И преди да задам въпроса, искам да ви помоля, мога ли след като привърша да си остава телефона, мога да му придам интересни данни на този, да, човек. Да, колегите ще запишат, да, вашия телефон. След като привърша. Сега, да, аз първо искам да благодаря на тези хора, млади, интелигентни, възпитани и много мъдри, защото България е ранена в сърцето, България кърви. И ако няма такива хора като него, и миналият ден младият човек, който това, което аз винаги говоря, господин Колев, знаете от самото начало на вашето предаване, че ние трябва да се обединим, да подкрепим, особено тези млади хора, в които е мъдростта и силата на българския дух. И още нещо искам да попитам. Млади човече, вие сте наистина един велик откривател за мене и истински будител, но господин Колев, млади човече, не може ли да се прекрати да се ползват името на великия Ботев и Левски като някакви футболни палячовки, да ги ползват и да ги слагат като знаме, като парцал на своите викания, убийства, биенета и така нататък. Второ нещо. Бог да ви благослови и дано да има мъдри хора, които имат възможности, и аз ще се постарая в тая насока да ви помогнат да разкриете всичко, което е скрито не само за света ми, за българите в България, за българите, защото това е най-древният народ, това е най-древната държава, единствено запазила името си. Благодаря ви, поклон, шапки долу. Благодаря ви, госпожо, благодаря ви, господин Тренев. Благодаря. Аз не мога да кажа по никакъв начин, не се смятам за велик. Това, което го говоря, не го говоря аз само. Да. Мога да поздравя в ефир специално Павел Серафимов, голям български изследовател. Той живее в чужбина и повече от 15 години той се опитва и бори, като пише в своите статии, в сайтовете, в неговия сайт, за това, кои сме ние. Разбира се, той получава и много атаки. И не само словесни.
Но и не е само той. Има и други редица професори. Ще цитирам професор Ганчо Ценов в началото на 20 век, когато той е изгонен от България. Този професор е заклеймен от нашата българска общност на историците, на част от българските историци. Когато говоря с част от българските историци, те застават с така опониране срещу мен, дори присмех, защото те не желаят или по някакъв начин да признаят това, което, за което говорим. Той има писмени доказателства. Сега аз съм съгласен с госпожата, че не трябва да се развяват Левски и Ботев и не трябва да се... И Раковски. Направихме ги, опитваме се тук разни политици да ги канонизират. Ами ние, ако ги канонизираме, ние излизаме извън на техните предели и ги въздигаме горе като някакви светци, почваме да им се молим, а това, което те са направили, защото те са живи хора, може би те носят своите грешки, но те са живи хора, достатъчно идеализирани себе си с действията, които са направени. Тя имаше предвид госпожата и тези агитки, имена. Разбира се, имена, и за футболните. Да, аз също не смятам, че трябва да... Аз лично не смятам, че трябва да се носи името на Левски като футболна агитка или Ботев, освен ако не се вкарат някакви закони. Защото аз са нецензурните думи, които се говорят за Левски и Ботев от разни фенове. И даже му променят името на Левски вместо В. Да. Това просто е неукачествимо и с това нещо се промива и мозъка на младите българи. Те не го осъзнават. Те не го правят нарочно. Фен на ЦСКА не го прави нарочно да обиди Левски. Да. Но Левски е един, той не е отбор Левски. Това нещо трябва да се спре. И не трябва да по никакъв начин да позволяваме да се канонизират или да се развяват някакви знамена, да се използват нашите светата тройца, да наричам аз, духовна. Левски, Раковски и Ботев. Защото нашите прадеди казват, това е една много интересна мисъл, дано я разберат хората. И Левски, Раковски и Ботев го доказват. Боговете са безсмъртни хора. Повтарям, боговете са безсмъртни хора. Да. А хората са смъртни богове. Тези тримата в новата българска история са единствените българи, които дадоха най-доброто от себе си, които дадоха всичко от себе си и които направиха толкова много, колкото никой до сега не е направил. И не само, че са направили, те са знаели повече от всички нас, включително сега. Да не говорим, че те са оставили собствените си семейства, да не говорим, че след освобождението примерно в едно четвърто народно събрание, 1995 година, така Венета Ботева е изритана, оставена без пари. Майката на Левски също. Така че, българи, нека да малко повече да почнем да четем и да отсяваме истината. Но ние вече трябва да задаваме и друг въпрос. Не само кои сме ние, но и какви сме ние в днешно време. И какви сме ние. Достойни ли сме в момента да се наречем българин? Защото българин означава благороден човек. Българин означава мъдър човек. Древните араби, когато са говорили за българи, това е означавало нещо велико. Даже те са кръщавали с името българин, нали, на арабски, или бурджан. Значи в средновековието бурджан или бурнтянс е означавало българин. И това означава, че когато някой се нарече ти си българин с една хвалебственост, арабите се наричат така или индийците, това означава, че ти си много велик човек. Ма много велик човек. А сега велики ли сме? Достойни ли сме този Левски, който също е знаел произхода на българите? Защото Левски има завършена образование в Румъния и това е почти неизвестно за хората с образование за старинни езици. Той е говорил латински, френски. Познавал е арабски Левски. Да. Също и Ботев и Раковски. Хора, които занимавали са се с астрономия, с физика, науки, които ние смятаме, че тогава... Добре, господин Тренев, очаква ни зрител. Нека да го чуем какво ще каже. Добър ден! Ало? Добър ден! Може би е прекъснала тази връзка, но кои сме ние? Какви сме ние? Какво общество сме ние в днешно време? Днешно време ние сме разделени. Да. Днешно време ние не знаем кои сме, защото има външна сила и вътрешни, разбира се, които ни разделят нашето образование, унищожават го. Аз също имам проблеми в образователната система, защото когато съм говорил нещо свързано с нашето образование, тъй като преподавам, са ме изключвали. Казвам го без да се притеснявам.
Защото това нещо пък няма да се така, няма пише. Да бъде впише, да се впише за образователната система. Добре, на училище. Да караме зрителите да чакат, защото прекъсват линиите. Добър ден! Добър ден! Слушам ви. Благодаря, господин Колев. Поздрав за вашия гост. Безспорна ерудиция. Аз не бих говорил, извинявам се за малко бруталния израз, шапкарката, която и преди това сваляше шапки. Дано друго да не сваля, но искам да попитам вашия гост. Как оценява изявленията на днешните управници и представители в Народното събрание? Конкретно, как оценява изказването на представителя на партия Атака Павел Шопов, който конкретно постави крайно необходими, жизнено важни за България и българския народ условия? Той даде отправната точка как България трябва да се управлява и да оцелее. Какво е неговото мнение за това изявление и което партия Атака години наред отстоява, а българският народ все още не може да прозре, да се осъзнае? Да, благодаря. Моля за отговор. Благодаря ви, желая благодаря. Благодаря ви, да. Аз няма да задавам с нападки към никого. Само ще кажа, че в момента, според мен, партия Атака не води българска политика. Напротив, даже смятам, че води антибългарска политика, защото нейната задача до сега, това, което е говорила, не го е направила. Нито пенсии като минимални 300 или 500 лева, нито пък вот на недоверие, който би следвало да бъде против, както се казва, или за. Дори излизат непрекъснато така информации за тези хора от партия Атака, които са абсолютно неприлични и непристойни за един народен представител. Аз смятам, че партия Атака повече вреди за България, отколкото има ползи. Но това е моето лично мнение, да. И не го наслагвам. Ако мога само да, ако няма зрител, да кажа... Има зрител, чакам, да. Нека да го чуем. Добър вечер, добър ден. Ало. Ало, да, слушаме ви. Ало, ало. Да, говорете. Ало. Ало. Говорете. Добър вечер от град Калофер. Чувате ме, нали? Чуваме ви добре, говорете. Добър вечер от град Калофер. Добър вечер. Искам да споделя с вас това, че моите знания достигат до там, че румънци, сърби, гърци са много, много близки. Всъщност това са българи. Но тяхното самосъзнание, какви са, е много силно и много силно променено и много силно им влияе. И доколкото съм чувал и съм прочел, това влияние е толкова силно, че отива в техния биологичен организъм, в ДНК-то. И това е много жестоко. Всъщност в момента тече същия процес в братята македонци. Нали? И той това не е за мен е много страшно и просто съм така не само възмутен, много съм натъжен от тия неща и те почват да действат по съвсем друг начин, докато българина това, което го правят румънците, сърбите и гърците са го правили в с андартите, с контрчетниците в сърбите с първата световна война. Благодаря, благодаря ви, да. Тъй като времето ни много напредна, да. Истинския българин, кой с самосъзнанието, българското самосъзнание, никога не му минава през ума да го направи с хората. Благодаря ви много, господине. Те не искат да минат от Атак Тунава, защото там вече не било нашо. Благодаря ви. Благодаря ви, колеги, защото и времето ни много напредна, господин Тренев. Само да кажа още някои думи. Ако само да ви кажа, че този разговор искам да го продължим в следващите предаване, тъй като знаете, разбира се, лимитирано особено е времето. За Гърция, да. Трябва да се говори, защото тя също е изкуствена държава. Византия не съществува като държава. 1553 година за първи път се споменава за Византия от един немец, който е Йероним Волф.
папски наместник и там се съставя византийската държава. Всъщност Византия или Византион, това е едно тракийско поселение българско, на името на българинът Бозан, така се нарича той. И след това, благодарение на това, че император Константин Велики, който също е българин и той го знае, и това го пише и в неговото житие, това не си го измислям. Всеки, който иска, може да прочете в Народна библиотека, ако иска. И не само там. Той прави център Константинопол на Източната Римска империя, защото знае, че там са наследниците на българите, които, за съжаление, се промиват да в кажем, векове. Днешен Истанбул, да добият днешен Истанбул, да. Точно така. Да добият представа зрителите. Точно да. Така. От 330 до 610 година се управлява само и единствено от българи. Над 15 императори български. Юстиниан, Ювиан, ако искате, Константин Велики, Констанции, синовете му. И не случайно, Константин Велики финансира Силистър, Преслав и Приска да се построят като имперски градове. И не случайно Сердика е тук административен център. Добре, днес става очевидно, че ние сме един от най-старите народи на Европа. Следващия път да продължим този разговор, тъй като трябва да приключваме. Все пак ви благодаря и да благодаря на зрителите, че бяха провокирани от това и се включиха с интересни мнения и анализи. Благодаря ви. Благодаря аз. Господин Иван...